fuzzies and nunchucks. Ще вземем ново, няма страшно. Тя, защото е много хубава за това. Защото е много хубава? Да. Ще щупи. Имам предвид, че не е хубава. Не се вживявай толкова. Давай една педя по-нататък. Нямам чук. Ти сега ще събориш стената, стига. Стената няма да я събори. Ще подкопаеш стената. Отстрани на стената се издава. Ще се бори стена. Как ще се бори стена? Представям. Да, я пиеш. Това е мото. Има лице от... Как е листа бъжка? Ние насяхме тук и маргаритки. Маргаритки? Ей, те маргаритки с салито ги насяхме. Къде? Тази. 1, 2, 3, 4 маргаритки насяхме. Е, значи вече ще имаме маргаритки. 2, 3, 4. Да, видим сега. Да имаш повече маргаритки, маргаритки. Какво правиш? Махам чимовите, за да остане сапа. Тя наистина се счупила. Видиш, тя се избъкна. Тя фалшивата. Ще вземем една друга. Тези листни мъжки. Много спът. Ядък ми цветя към листните мъжки. Папа сложи запалка там, за да не затвори вратата, но аз я махнах. Тук да се запали къщата. Добре. Аз съм взимал резервни и кърчам джоба ми. Защото не ми се прескача през... Тая баба е. А, тева! И какво, ще те охапи ли трябва? Да. Баба намери едно малко... И какво го направихте? Съби сложих го някъде. Ето, сега как. И баба каза, че ще бе ухапи. Казах, че мен ще ухапи. Не съм казала, че теб ще ухапи. Ей, измишльот. Кой е шльот? Измишльот. Кой е бишльот? Аз не съм бишка. Ти измисляш, че съм казала, че теб ще ухапи. О, да, това е. И видяхме един паяк. И ти какво викаш, паяка ще ме изяде? Не. Викам, паяка не е голям, колкото теб, за да ме изяде. Но има е така, не е спичка. Не, но не е тука. Голям. Не мини, мини.
извадих. Извадих. Ти го търсиш ли? Да. Забравих, че го извадих. Трябва да се покаже оттам, али накрая. Кости на динозавър. Мама е много твърдо, а? Да. Това е ледниковия период. То затова е такова бяло. Ти дам ли един по-остър нож да се порежи? Ко? Да ти дам един по-остър нож. Или не искаш? Къде е нож? Това е едно нещо, дето може да се гъни, ако... Ако сложиш огън. Сега ще донесам.